The Voice. Your Voice. Your Voice. С Дени. Имаш ли някакъв спомен в училище, така, който ти е станало супер неловко за нещо? Оф, да, изпитваха ме по математика пред целия клас. И? Еми, аз не знаех нищо. И ми крещяха отговора от края на стаята. И беше много... Това е като... Синьо! Синьо! Да, как отговора ще си? Добре. Значи това ти е най-неловката ситуация в училище. Да. А примерно, случва ли ти се така да вървиш в коридора? Така. Да знаеш, че супер много хората гледат, да, и изведнъж да се препънеш. Да, случва ми се. Но то не е толкова неловко. Ами, кажи ми ти твоята най-неловка ситуация в училище. Паднах по стълбите пред всички. По стълбите? Да. Как става това, човек? И ми прибих се по стълбите. Вървиш, вървиш и изведнъж бам на земята. Да. Подхлъзнах се и всички ми се смяха. Е, те са се смяли с тебе, не на тебе. Не съм много сигурен за това. Е, ти каза училище, значи септември месец с какво го свързваш? Училище. Училище? Две седмици вакансия, две седмици училище. Това е септември месец. Е, това малко звучи 50-50 и добра сделка. Да, така е. Ами ти? С рождения ми ден и с училище. А в училище имаш ли си любим предмет? Може да я позная? Да. Рисуване? Не. Нищо, пробвах. Ми, да кажем литература. Литература. Но не беше далеч. Но не бях далеч. Не, ами ти? Далеч, да. При мен е историята. Добре, а в училище как би си определил стила? Тоест? Еми, как обичаш да си да ходиш облечен в училище? Предполагам. Облечен, надяваме се. Да. Когато съм първо смяна каквото ми най-отгоре в гардероба. Което не е за пране. Да, което не е за пране. Иначе, когато сме втора смяна... Също, но... Също, но може би поглеждам дрехите преди това, да. Да, поглеждам дрехите преди това. Сега, септември месец, с какво го свързвате? С училище, за жалост. С училище? Ами ти? Добре, а вие сега кой клас сте? Девети. Девети? Ние сме от един клас. Вие сте от един клас? Да. И трите? Да. Мале, точно това чаках. Добре, като сте в един клас, искам да ви попитам... всичките учители за един и същи тест или си разпределяте ролите? Разпределяме си ги. И каква ви е схемата да си помагате? Еми, пиштови най-често. Викаш, ама ти ли помагаш повече на тях или те на тебе? Зависи, всеки чакаме помага. Другия, който, да. Е най-добър. А кой ти е любимия предмет на тебе? На мене, еми... Рисуването може да е. Добре. Български. Български? Рисуване. Значи имаме... Два пъти рисуване, един път български. На тебе разчитаме за граматическата част. Въпросът на Еон. Този месец с Viva.com имаме предизвикателство за вас. Отидете в Instagram профила на Viva.com и намерете рила с най-хитовите заглавия на Еон. Паузирайте видеото и разберете кое заглавие ви се пада на вас и го коментирайте. Нямам търпение да ги прочита всичките и да ги изгледаме. Защото все пак, нали за това са филмите? Your Voice. Your Voice с Дени.